Здравейте, драги хора! Отново сме на разходка из Пловдив. Този път отиваме на Алоша или така наречения Бунарджик. Това е едно много любимо място, мое място. В центъра на Пловдив е, прекрасно е да дойдеш тук на разходка. Малко се изкачваш, защото сега ще изкачваме нагоре, ще видим с нас. И идваме по залезната и се надяваме да е готин залеза горе. Всеки път го казвам, изглежда хубаво времето, но всеки път като го кажа, след това става някакво гадно. И да, няма да го кажа отново, но за сега няма нито един облак. Надявам се да продължи да няма. Още малко остава. Добре. На! Да, там. Окей, просто бързо се качихме. Може би, защото и бързаме малко. Последни стъпки. Както видяхте хората. Горе беше пълно с хора. Ние решихме
да пообиколим. Тук има други местенца, буквално под паметника, като може да имате малко по-private, да ви е по-спокойно, по-уютничко. И да, просто да не е толкова натоварено, защото може да бъде доста натоварено горе. Хората идват да гледат залезите. Как няма такава красива гледка. Честно казвам, тук е супер найс. Намерихме се едно много яко местенце, точно под паметника. Горе, както видяхте, е доста пълно с хора и ние искахме малко на по-спокойно местенце да се насладим на природата около нас и на красивата гледка. Това място се нарича Хълм на освободителите. Одеве се опитах да ви кажа и забравих. Просто думата, доста често се случва. Хълм на освободителите, но много хора го знаят като Бунарджика. Защо Бунарджика? Това е дума, която Бунарджика идва от думата Бунар, която на турски означава кладенец, кладенци. И кладенци, защо се нарича така? Защото в миналото е имало буквално навсякъде кладенци около хълма, все още има, но те са някъде скрити. Или са в тревичките и не се виждат. Може, ако някой се загледа да се намерят. Аз не знам дали съм виждала, но има много чешмички, които има изключително изворни чешмички тук. Много яко. Паметник Альоша на хълм Бунарджика в Пловдив е посветен на съветския войник и символизира Червената армия, навлязъл в България през 1944 година. Името идва от реален войник, който се казва Алексей Скорлатов. След войната комунистическата власт изтига паметника, а през 1962 година е създадена едноименна песен, превърната в химн на града. Альоша остава културен символ на социалистическата епоха в България. И да, като цяло е изключително уникално място да дойдеш да се разходиш, да си починеш. Сутрин е много яко, защото няма толкова хора и предимно има хора, които са спортисти и те просто си спортуват и наистина много е готино, защото е в центъра на града, а също време не може да почувстваш, че не си толкова в града и искаш да избягаш така малко в повече в природата. И не е нужно да излезеш извън града в планината. Така че да, много е готино. Следващия път ще ходим на Младежкия хълм. Къде съм? Ето там. Там също е много яко. Има долу изключително готин парк и там също ще ви заведем с нас. И така, сега ще си починем малко и после ще се прибираме, ще се замина долу. Избрахме готина страна да следваме, че е слънцето от тази страна. И поне малко ще се насладим все още на залеза, много яко. И така, вече слезнахме долу. Подходихме се на бързичко, но тъй като ще почне да се стъмва след малко. И сега е време за вечеря. Нагледахме се на много як залез. О, птичка. Нагледахме се на много як залез, така че да, хора, надявам се да ви е харесало, защото много яко местенце.
My favorite. Хайде, че ме да ядем.